Аз съм на 64 години и се гордея с това, защото не на всеки е дадена тази привилегия да остарее. Това, което правя с видеята е да споделя с вас част от моите знания и опит. Но преди да продължа, моля ви, напишете ми в коментарите от кои градове ми гледате. За мен би било много интересно. И останете да гледате видеото до края, а може да го изпратите и на свои приятели. Едно от най-важните неща, които могат да ни поддържат здрави, това е нашия начин на мислене. Както и да ни разболеят. Ако ние мислим позитивно, тогава организма отделя ендорфин и допамин. Това са хормони на щастието. А от друга страна, ако ние живеем в непрекъснат стрес, тогава организма отделя адреналин и ни разболява. Много хора могат да ни помогнат. Лекари, терапевти, масажисти, но те само могат да помогнат. Ние сме тези, които можем да пием достатъчно много вода, да едем хубава храна, да правим гимнастика сутрин, да се радваме на живота, да се разхождаме, да дишаме. Правете го сега, защото живота се случва сега. Това може да ви поддържа здрави. Просто се отпуснете сред природата, дишайте чрез въздух, насладете се на красотата на природата. Отидете с приятели на пикник за 1 час. Това ще ви донесе радост и здраве. Ние сме тези, които се разболяваме сами или си подпомагаме здравето. Когато го осъзнаем, това е първата стъпка към по-доброто здраве.